са сейфти ризънс. Винаги спазвате и може да причини трайни повреди върху цялото сейфти. И да ви амортизирате уреда предварително. Имате проблем там в адуктора. Да? И аз сам имам. Ами айде спирам и преключваш. Ма после ще ми натиснеш копчето, защото аз виждам. Не само вие добил. Искам да опишете чувството с една дума. Сърбеж! Ей, сърбеж! Сърбеж добро! Някакъв друг така синоним на добро. Вибрацион. Нови удар вибрацион 6. 2012. Вие отново идвате на тук, искате и вие пак да продължите с терапията. В момента на 9911 оборота. Това е максимум на машината, но не знам дали е вашия максимум. Спирам. Моля да го препоръчате на приятелите си. Айде ти си. Аз ще не сложа една друга приставка. Нали бе, ето коремчето ми. Са поседнете, пийте едно коктейлче. Това не мога да дага да сте окей, нали? С това целулитчето трябва да падне. Вътре такова целулитче намерил. Тя нарочно искаш отвътре, ама то за вънка са. Вънка няма как. Нямаш как? Имаш? Аз се го напрега тук Искам само да ви предупредя, че е забранено използването на уреда в тоалетната. Е възможно да има толкова пудър. Нимата, това е стол, това не го продаваме, това е просто един стол. Сядате, ама как се трябваше, така ще паднете.